Ето да ви покажа. Вече реда съм го отрязал. Грозде сорт Ракацители. Резидба от двустранен кордон на система ГИО, доколкото е възможно. Виждате, чеп на 2 очи за следващата година и майка на 6-7 пъпки. Даже мисля, че трябва да е на повече, но аз съм я съкратил. Да има самата лоза сила, защото виждате какви жеги, какви аномалии. Ето. Чеп на 2 очи и майка на 7 пъпки. Това е единствената резидба, на която ремената винаги са млади всяка година и не изисква резидбата. Ето виждате старите кордони на 4-5 години подновяване, пускане на нови майки всяка година. Играеш едно и също, а така по тази система винаги държиш плодната пръчка млада. Защото, както знаете, винаги най-здравото грозде се ражда на млади пръчки. И не само и при лозята, и при други овошки. Част от тях. Ето. Чеп с 2 очи. Майката. Чеп с 2 очи. Майката. Така аз подготвям растението за дългите жеги. Да бъде здраво и да може да изхрани своите грозда.